Кой е най-големият мит за захарта, който трябва да разбием днес? Например, вижте, за най-големия вид, който се сещаме, че захарта води до затлъстяване, въобще до метаболитни заболявания, до стерилитет, поликистоза, онкологични съм чувал. Въобще звучи като един демон в разговор. Захарта става опасна, когато ние я използваме по правилния начин и в правилния вид. Правилният вид е този, който природата е създала, основно в пчелния мед и другото са плодовете. В днешно време ние не използваме захарта в този контекст, а го използваме в контекста на най-вече течна такава кристална захар, която е синтетично генерирана. Грешката в случая конкретно за децата, която се допуска, е, че реално седейки на телефона и на таблета, ето тук е захарта и движението е нула. Често говорим за захарта като едно общо понятие, но тя съществува в различни видове. Какви са те и по какъв начин ни влияят? Конкретно понятието захар е дизахарида глюкоза с фруктоза. Т.е. двата монозахарида, глюкоза и фруктоза, закачени в една обща молекула. Има и полизахариди, това е много глюкозни молекули, наредени една от друга, както са примерно в ориза, картофите, в хляба. А лактозата в млякото какво представлява? Тя представлява част от така нещото тригориво на бебето. Нашите основни горива са глюкозата, т.е. захарта в случая, частично и фруктозата и мазнините. Като аминокисидите са крайно гориво, в случай на по-тежък глад, многоседмичен. Докато бебетата не могат да си позволят многоседмичен глад, защото нямат ресурси складирани, пък и мозъка им се развива много бързо и ежедневно има нужда от много енергия, така че те са с тригоривна система, глюкоза, фруктоза. И това гориво. Ако утре спрат да произвеждат захар, ще оцелеем ли като човечество? Спрат да произвеждат захар, ще оцелеем като човечество, защото ще се наложи да имаме плодове и да търсиме мед. Ако вече сме забравили как се отглеждат и едното и другото, тогава ще оцелеем, тъй като черният ни дроб може да произвежда глюкоза и в малко количество фруктоза в времената на липсата им, казва се глюконеогенеза, но това е един изключително неефективен процес и естествено нивата на глюкоза са значително по-ниски, отколкото когато ги приема отвън. Това ще наруши функционирането на няколко от системите, които са изцяло глюкоза зависими, така че не може всички системи да работят на кетони. Това е мозъка ни, основно последния неокортекс, а това е медовата на бъбрек. Т.е. част от филтриращата система на организма ни, която ни изнася токсините, е глюкоза зависим. И еритроцита, черната ни кръвна клетка, която ни носи кислорода, който използваме постоянно или ежесекундно, на практика функционира само с глюкоза, с анаеробен метаболизъм. ДНК, дезоксирибонуклеиновата киселина, като е генетичен материален стък складиран, кой е гръбнака? Рибозата, захара. Така че ще се лишим от субстрат за формиране на нашите генетици, нашите гени. Тези водещи системи за организма ни на практика не биха оцелели без глюкоза. Така, откъде ще произведем? От мазнините, т.е. ще почваме да си черпаме натрупаните мазнини и депа, но с тях ще изчерпим и нашите структурни елементи, защото мазнините се пак ги използваме за структурните хормони. За съжаление ще започнем да използваме и белтъците, тъй като част от аминокисидите също биват използвани за формирането на глюкоза. Именно за да оцелее системата. Така че да, ще оцелееме и то ще оцелееме докато имаме мазнини в тялото, но няма да е много приятно това оцеляване. Фруктозата също е доста интересна, защото тя също участва в структурирането на тялото. Глюкозата, когато навлезе в метаболизма, какво се случва? Идва твърде много, нямаме нужда от енергия, в момента няма да се движиме, спира внос към митохондриите и я пренасочва към други процеси. Обаче при фруктозата, и върху това се базира така цялото ни търсене на захарта и върху фруктозата, тя навлиза през задния двор, т.е. няма регулаторен механизъм. И започваме нон-стоп да трупаме мазнини, енергия, структурни елементи. Постоянно това се случва, докато ние не изконсумираме цялата фруктоза. Еволюционно защо е важно това? Защото плодовете са били единствен източник на фруктоза и меда. Кога идват те? В края на лятото са тези с най-висок фруктозен гликемичен индекс и началото на есента. После следва тежката трудност за оцеляване зима. Това в крайни случай, когато намериш някакъв въглехидрат тип фруктоза, метлише или прот,
нали, мозъкът заковава на това място, докато не го изконсумираш цялото количество, тъй като това ти дава огромен тласък да успееш да оцелеш зимата. Ето и до момента имаме, нали, едно племе Хадза в Танзания, което около 3 до 4 месеца годишно, те му викат там като ханимун, използва почти само мед като енергиен източник. Защо го правят това? Защото освен, нали, захар в меда, какво има? Има хемово желязо, има витамини от група Б, има минерали. Така че захарта, първо, че, нали, е в храни, които не са токсични по дефолт. И второ, там има окомплектовка и с други полезни хранителни вещества. Другите ефекти, нали, извън метаболитните на захарта, те са чисто неврологични, психоемоционални. И глюкозата, и фруктозата имат психоактивни елементи и въздействие, то на няколко нива. Рефлектират върху допаминовия синтез в нуклеус акумбенс, нали, това е част от лимбичната система, която е свързана с интеракциите, т.е. нашите комуникационни желания. В този ханимун, ще го кръста, в племето Хадза, между другото, имат огромна промяна в поведението като племе. Когато намерят меда, те си го разпределят. Заедно с други племена, отделните порции, и така имат много по-интензивни комуникации помежду си, така, ако щете, и шегите им се покачват и разнообразието. А между другото, чрез него децата им преминават от кърма към... Нали, това им е захранването. Стига това, ако го кажеш някой сега да си захрани детето с мед, ще ли чуват? На техния език го наричат мека храна. И всъщност това е прехода към захранването на съответното дете от кърмата. Не е ли алерген меда? Там при тях изглежда, че не е. Но най-интересно, че се отделя освен допамин, се отделят и опиоидни химически вещества и канабиноиди. Така че това е чувство на задоволство. Съответно, нали, това по отношение на майките така ги кара да са по-интерактивни с децата си, по-емпатични. Така че захарта ни дава тласък за еволюция, да еволюираме, дава ни тласък да търсим и да се развиваме и ни дава тласък да се грижиме за децата си по друг начин и ни дава тласък да имаме интеракции помежду ни, т.е. подобряване социалните умения и контакти. А кога захарта става опасна? Захарта става опасна, когато ние я използваме по правилния начин и в правилния вид. Правилният вид е този, който природата е създала, основно в пчелния мед и другото са плодовете, които имат вътре фибри, витамини, минерали и тя много бавно и трудно се извлича отвътре, т.е. това е стъпаловидно извличащо се гориво. В днешно време ние не използваме захарта в този контекст, а го използваме в контекста на най-вече течна такава кристална захар, която е синтетично генерирана. Тя навлиза с огромна скорост, защото захарта по принцип това е целта. Още в устата имаме ензима амилаза, който между другото е основният генератор при някои хора на високите пикове кръвна захар, защото, както знаем, някой изяжда един плод, захарта му е нормална, друг изяжда същия плод, захарта му е двойно и тройно по-висока. Защо? Защото нивата ни на амилаза в устата са различни. На метаболизма надолу в тялото от червата нататъка е сравнително статичен и стабилен помежду ни. Но в устата има огромна разлика, така че там е първото разграждане на захарта с ензим алфа-амилаз, който има средно 10 копия има човек, зависи къде е мой произхода, но може да имаш между 2 и 20 копия. Съответно, може да имаш между 10 до 20% активност до 200% по-активен ензим от друг човек. Съответно, още на ниво разграждане в устата може да внесеш огромни количества глюкоза и това е смисъла да можеш да ги извлечеш тези хора, които са с високи концентрации на амилаза в устата. Произхода им е някъде по-на север или място, където са извличали захарта от грудки повече. Тоест трябва да се дъвче по-дълго и по-успешно с зъбите. Един такъв човек в момента получава финалното разграждане на захарта на ниво черва. Това е няколко часа по-късно в директен вид.
Тоест, този бърз внос на захарта, нали, преминава скоростта почти на светлината до мозъка и метаболизма няма време да реагира, защото еволюционно погледнато, когато приемаш захар, първото нещо, което се случва е стартер в мозъка да търсиш, да правиш нещо. Нали, свършва глада и трябва да почнеш да оцеляваш. Това става като излезеш от пещерата и почнеш да ловуваш, почнеш да се оглеждаш, да строиш нещо и така. Това е енергията, която ти дава захарта. Това е другия контекст, че освен, че ние твърде бързо я метаболизираме, защото е в много директен, течен, бих нарекал, вид. Второто е, че ние ядеме в социалния контекст на масата и въобще не се съобразяваме с невротрансмитерните ни пътеки, иначе да станем и да почнем нещо да правим. И най-често това се случи особено и вечер в леглото, когато метаболизмът е най-забавен, защото така като гледам племената, които използват в Централна Африка бути, те са даже до 80% от калориите им в един от сезоните, не само от захар. Така че се социалят доста добре, но са много активни. Минават много повече километри, когато приемат, нали, в техни случаи предимно плодове. И така изграждат много повече нови структури, отколкото, нали, в сезона с валежите. При нас яденето на захар е статично, и психоемоционално е статично, и физически е статично. Според едно много интересно проучване, проведено сред гризачи, те предпочитат повече захар, отколкото едно точно определено наркотично вещество. Възможно ли е тази захарна зависимост да се случи и при хората? То всъщност тази зависимост при хората, тя е водеща в неуспеха при отстраняването и от менюто ни. Тя минава през тези опиоидни рецептори, за които споменах. Но една система в мозъка, която се използва все повече и повече, тя се укрепва все повече и повече. Невроните започват да комуникират помежду си с повече синаптични контакти. Use it or lose it, т.е. когато я използваме, тя става по-затвърдена. Съответно при мишките, нали, им е поставена вода, чиста вода, вода с захар и вода с едно стимулиращо наркотично вещество. Като питайки от трите, накрая остават само с захарта и забравят всичко друго, включително и храната, която им се дава. Но и при нас се случва същото. За съжаление, центъра за удоволствие, като се активира, ние оставаме само на него. Това е обаче фалшиво щастие, тъй като в природа ти го добиваш, след като си гонил, търсил, бил си креативен в откриването, дали ще няма да катерил се някакво дърво, търсил си необрани плодове, конкурирал си с мечките, не са те хванали, с птиците и накрая естествено след един такъв успех при такова дълго търсене, което изисква и планиране, получаваш необходимата мозъка, необходимата награда. Всъщност основните бенефициенти на търсенето на захар са структурните и метаболитните позитиви, които получаваме, чисто енергийните. И след като ти намериш този ценен айтем, получаваш награда в мозъка си. Докато тук ти всъщност получаваш само наградата, но нищо не си открил. И всъщност ти това няма никакъв бенефициент. Тоест получаваш само енергийния източник, с който е свързан глюкозата и фруктозата, но това е капка в морето, защото всъщност еволюцията търси структурната същност на глюкозата. Между другото, още нещо ще метна още по-интересно, че гените кодират протеини в крайна сметка и ние функционираме с протеини. Тоест информацията стартира от ядрото, минава през РНК, но накрая финишира с ето тези структури. Глюкозата всъщност прави финалните реаранжименти на протеина, които не са написани между другото в генома. Тоест допроменя връзките на глюкозата с конкретни аминокиселини на фруктозата, допроменя финалната структура на протеина. Тоест прави тези финни настройки, които средата не изисква. Ето това е също един от водещите мотиви на еволюцията да ни тласка да търсиме захар. Така че ние, получавайки само енергия, загърбваме цялата тази структуроопределяща функция на захарта и генетично определящията съдбата ни.
А какво да правим, като захарта е толкова достъпна? Не трябва да я търсим. Тя си е полезна, стига да я използваш в контекста на твоето оцеляне. Така че може човек спокойно да си яде в парка, особено в планината, спортувайки. Разбира се, не в директен течен вид, а в натурален вид, както природата я създава. Плодовете имат гликемичен индекс. Това е степента на натоварване. Все едно да го приемат колко октанов е този бензин. И съответно винаги може да бъде персонализирано приема й, защото споменах, че ако не си знае човек генома и не знае колко амилаза отделя в устата, няма да знае дали тази дори един плод как би му се отразил. Вярно ли е, че като консумираме много сладки неща, убиваме добрите бактерии в червата си и изобщо как влияе захарта на чревния микробиом? Проблема не е точно в захарта, в компанията, с която я приемаме тази захар, именно едни модифицирани като обем и структури плодове, които в природата, към която сме се адаптирали милиони години, не съществуват. Дивите плодове, знаем, те са доста по-малки, доста по-кисели, за по-малки обеми ги ядем. Докато тези селектирани плодове в момента ние нямаме тази възможност чисто еволюционно да ги разградиме, част от тях си остават в дебелото черво и също започват да ферментират. Същия процес, който произвежда алкохол. Защото алкохол в различни форми се произвежда в червата ни, което нарушава цялостния метаболизъм. Съответно, конкретни клонове бактерии се преразвиват, ферментационни клонове, които не са много полезни за нас като Homo sapiens, тъй като отделят киселини и алкохоли. Това вреди на лигавицата, на челната лигавица, ентероцитите, така че ние не си увреждаме микробиома и го преструктурираме значително. Освен това има и друг проблем, че плодовете, организма така иначе бързо ги извежда заради фибрите от организма и именно се предпази от тази ферментация. Много често в днешно време те седат накрая като десерт, т.е. преди това има протеини, има мазнини, които изискват часове храносмилане и плодовете още повече, дори в по-малки количества, още повече ферментират. И буквално се развалят, като развален плод оставен, забравен навън на температура, която е над 37 градуса, също се случва и в тялото. А кога всъщност е добре да ядем сладко и плодове? Преди хранене или след хранене? Зависи десерт с какво съдържание. Ако е протеин с мазнина, някакъв тип френски десерт, протеин с мазнина и захар вътре, да, това е удачно да е накрая. Обаче, ако десерта е плод, е безкрайно неудачно, тъй като самите храни имат различно транзиторно, т.е. време, в което престояват в нашата червена система. Най-бавно престояват протеините, защото най-дълго време и най-много стъпки изисква техния метаболизъм и разграждане. Най-бързо природата поставя транзиторното време на плодовете, т.е. тя ги сваля най-бързо. Смисъл е да не се стига до ферментация, но най-удачният вариант е да се върнем към нашите корени и предци. Кога стига до плодове? Когато са ги търсили, да кажем, с часове, минали са 10-15 км и тогава си до тях. Така че преди това не е да станеш от леглото и директно на масата. Това отново ще ти качи значително кръвната захар. Така че малко трябва да си поспортувал на гладно в фастинг режим, да си подвижил, някакви крачки да си направил. И други вариант е да ги използваш, изяждаш ги и с минути буквално да се качиш на велоергометъра и някакъв тип упражнение направиш. Аз, понеже съм бърз метаболизатор и имам високи нива на алфа-амилаза, ги ползвам не повече от 6-8 минути по-късно, като правя някакви силови упражнения. Или най-много ги използвам, когато се движа сред природата и си гям, докато се движа. А вече, ако говорим за полизахари, които са ури за картофите, там те трябва да се сложат най-накрая. На първо-второ хранене, т.е. до към обяд, където инсулиновата чувствителност е най-висока и където разграждаме по-ефективно, защото и те ферментират. Колкото по-напред в денонощието ги ядеш, толкова метаболизма е по-забавен, по-забавен, но ги изхвърляш, т.е. имат по-дълго време бактериите ги ферментират. Така че ако има проблем с самата инсулинова чувствителност, по-добре са от най-накрая и то непременно зад мазнини. Мазнините доста забавят инсулиновото отделяне и забавят перисталтиката и забавят разграждането на тези въглехидрати. Но това е за хора, които имат инсулинова резистентност, които искат да ядат въглехидрати и не искат да си качват кръвната захар излишно.
Ако си активен спортист, след тренировка, примерно, първото нещо, с което трябва да си възстановиш гликогена от тренировката е ориза. Тоест там го слагаш на първо място. Така че въглехидратите нямат някакъв конкретен ред на ядене, а имат конкретна логика и конкретен метаболитен баланс, какъвто притежава хранещия се, за който знае. Но за да не се обърка излишно, нали, един глюкозен монитор си слага, гледа си захарта, тя ще покаже до някъде инсулините нива какви са му, така че може да се ориентира по-персонално как да си подреди храните по отношение на секреция на инсулин и нивата на глюкоза в кръвта. Често когато сме стресирани ни се яде сладко, но така повишаваме нивата на глюкозата си. Ще разкажеш ли малко повече за порочния кръг между стрес и желание да консумираме сладко? Това е единствения легален начин да си дигнеш канабиноидите и ендорфините в мозъка, когато си по стрес. Стресът какво прави за организма? Нали, острия стрес е адаптивен, обаче хроничният, за който говориш, е дисрегулиран. Съответно, хроничен стрес означава, че идва зимата, чисто еволюционно. И те дебнат хищници, т.е. следващите дни или седмици няма да можеш да стигнеш до храната. Така че хроничният стрес води до това, че се дига, т.е. имаш инсулинова резистентност, развиваш, която не е болестен механизъм в природата и в пещерата, а е защитен за мозъка. Когато резистираш инсулиново, част от тъканите и системите преминават на кетони, искат, не искат. Масната тъкан, черния дроб, мускулите, скелетните, до някъде сърцето. Само че мозъка, както и някои другите важни системи, не могат да минат. Така че реално това е механизма, при който стреса разпределя правилно енергията. Който може да използва мазнини, минава директно към тях насилствено, който не може, си остава на глюкоза. По този начин цялата налична глюкоза, която е пъти по-малко при очаквания хроничен стрес, заради очаквания глад, очакваната зима, като ти е студено от сутрин до вечер и те вали, пак изпажда хроничен стрес. Така че така си по-добре си разпределяш енергийните баланси между тялото. Само че сега хроничният стрес при нас се случва лежейки си и мислейки си какво би станало някой ден, ако така продължаваш с живота си. Този ден не идва, това не става. Тоест ти се стресираш, дигаш си пулса, потиш се в леглото. Нито е студено, нито те гонят хищи, нито идва зимата, защото е август месец, даже си на морето, нито има глад. Съответно, ето тук тялото ни защо ни кара да ядеме захар? Именно със същите адаптивни механизми. От фруктозата трупаш мазнини, които са двойно повече калории от глюкозата, т.е. с тях можеш да изкараш 2 пъти повече, 9 калории на грам. И те кара да търсиш глюкоза, и за да може да дигне допаминовите нива, за да търсиш схеми, да го наречем еволюционни схеми за оцеляване. Само че тук отново си в затворена стая, отново си пред компютъра, в офиса и също ти се налага да оцеляваш. И тогава този огромен вход, особено фруктозен, както казах, той няма защита. Глюкозата ядеме в един момент, организъм спира да я използва, защото няма нужда от повече енергия и я трупа в складовете, докато фруктозата няма такава спирачка. Тоест, колкото и да ядеш фруктоза, може да ядеш до безкрайност, ще трупа все повече и повече и повече мазнини. Може стотици килограми да натрупаш, защото няма стопер. Така че хроничен стрес ние не го използваме в случая правилно, защото не оцеляваме с него. Така че храненето при хроничен стрес всъщност е подготовка за зимата, която никога не идва. Всеки четвърти българин е с затлъстяване, а всяко трето дете в първи клас е с наднормено тегло. Това ни прави шести в Европа по затлъстяване при възрастните и пети при децата. Има ли някаква връзка между прекомерната консумация на въглехидрати и захар и тази тревожна статистика? Има връзка, защото за 50 години това, което се показва като статистика, е, че от 2 грама средно на ден сме преминали 40 грама средно на ден, в някои популации даже и 70. Често на приятелите на моите деца им чета отзад съдържанието и така и ги уча да четат какво приемат. И в тези течни калории, които също еволюционно са неприемливи, много често откривам в цялата бутилка буквално 70-80 грама захар. Това ти е захарта близо за цяла седмица, която ти за цяла минута изпиваш. Ето това е един от проблемите. Количеството
нали, бързината на входа, защото течната калория не й се налага метаболизъм. И другото, че няма използваш. Защото ако дори да е течна калория, някакво сокче, дори да е с добавена захар, ако ти, играйки тенис, футбол, седи до тебе и си я пиеш, така помежду, ако щеш на полувремето, тя няма да ти навреди, защото реално ти я използваш в момента и да разграш, нали, и я използваш чисто енергийно. Да, структура няма да използваш, но енергийно използваш. Така че, нали, аз така и на тях им обяснявам, окей, тук има толкова захар и толкова. Тогава, нали, удачно е да я приемат и играйки, айде почваме да играме в футбол, играме в фейдербал, нещо да правим. Нали, грешката в случая конкретно за децата, която се допуска е, че реално седейки на телефона и на таблета, ето тук е захарта. И движението е нула. Нула, само скрол, да. Съответно, понеже тук е самата течност, течна захар, тя има психоактивна компонента, част от тези, да кажем, скрол системи с социалните мрежи, в които обратно на допамина действат, често, нали, нарушават психоемоционалния баланс. Това ги потиква да използват, нали, като контрапункт на депресивното съдържание, което получават като контрапункт на него, да си дигнат нивата на награда. Така че тук това вече тотално изменя еволюционната концепция на захарта, която е seek and destroy. В случая ти я използваш като психоемоционален балансьор на един друг психоемоционален дебалансьор, който отново не е еволюционно приемлив. И тази вече, нали, тежко патологична връзка трябва да бъде прекъсната. Така че захарта въобще не е вредна за децата, но е вреден в контекста на обездвижване, в който я приемат, и контекста на социалните мрежи, и контекста на обесънието, защото те често до половината нощ са пред екраните, така че това дига нивата на кортизол, който пък допълнително кара организма от тази течни калории да произведе мазнини вместо енергия. Ти специално какво казваш на децата си, когато им се приеде нещо с много захар? Ами аз на първо място не ги ограничавам, а ги ограмотявам. Ето вчера сина ми искаше сладолед и си избрахме сладолед. Като му помня в избора, сладоледа му беше с мазнини вътре, полезни, нали, от истинско мляко прясно. Имаше малко протеин, не голямо количество въглехидрат, естествено от плодове, нямаше добавен такъв, така че си беше отново сладък, приятен на вкус. И ядейки го, си говорихме, разхождайки се в парка, т.е. за движение, и после продължихме да си играем в футбола. Така че ние от сега сме яли захар и ето това за мен е един правилен начин за приемането му, като и винаги ги уча да четат и отзад съдържанието, като да обръщат внимание и знаят какво е подсладител и как да го разпознаят, тъй като имаме два рецептора за сладко в устата, като за единия се захващат подсладителите, за единия захарта. И всъщност за тази, който захваща захарта, усилва значително ефекта на подсладителите и тези смеси захар-подсладители са значително по-мощни от към психогенен ефект на сместа върху мозъка, не толкова като гликемичен такъв, и съответно развиват много по-голяма нива на зависимост от децата, нещо, от което искам да избягам аз конкретно с моите деца, и така сина ми почти разради детски рожден ден, като направи анализ на тортата, освен с подсладителите вътре и с нивата на ета в боите, така че почти никой не хапна от тортата, но пък така ограмотява децата наоколо. С дъщеря ми те първа вървим в тази посока и ми е много приятно това да го виждам, и те си подават им тази информация и много бързо я приемат. Децата ни, между другото, когато им бъдат обяснени нещата в правилните думи, много бързо ги сващат и не са така желаещи дай първия бомбон, а започват да разсъждават. Според едно проучване на Boston University, консумацията само на една подсладена напитка дневно увеличава шанса за безплодие при жените с 25%, а при мъжете с 33%. Каква е връзката между прекомерната консумация на захар и репродуктивното здраве? Интересното е, че ролята на захарта е изцяло положителна, тъй като при дълги периоди на гладуване реално фертилната функция си бива изключена.
И именно затова е едно от търсенията ни, генетично заложените ни желания да търсиме захар, за да включим отново, за да може да продължим вида. Така че изначале тя събужда яйчника, тестиса, хормоногенезата, така че примерно при спортистки, когато калориите са така на минус, реално овулацията им спира. Но какъв е проблема в момента? Проблема е, че яйчника е гладен за глюкоза и в случая, когато му я дадеш, той се събужда и започва да произвежда яйцеклетки. Проблема не е в глюкозата, проблема е в прекомерното глюкоза и проблема е когато се стигне до защитния механизъм инсулинова резистентност. Т.е. когато клетките и депата се препълнят и организмът повече не иска глюкоза. Тогава той започва да резистира, кръвната захар започва да се покачва, т.е. по-дълго седи глюкозата в кръвта. Тук тя има един страничен ефект, именно че почва да гликира молекули, т.е. да ги видоизменя по неправилен начин, тези в кръвта. Това начините напреднали гликационни продукти, това е както е гликирания хемоглобин, който не функционира адекватно. По този начин се гликират и яйчниците, и яйцеклетките. Съответно, при инсулинова резистентност като база отдолу, тогава захарта вече започва да дига нивата на тестостерон, тъй като инсулина е анабол. Т.е. включва организма в анаболен режим, изграждаш. И включва и други хормони анаболни, какъвто е тестостерона при жените. Така че анаболната основа вече в този режим изключва фертилната функция, променя функцията въобще на яйчника и разбира се нарушава баланса между ФСХ, ЛХ и прогестерон. Съответно и самата яйцеклетка, която активно се формира и нейните митохондрии около 120 дена, високите нива и задържащите високи нива на глюкоза в кръвта рано вкарват кислородни радикали към нея и дебалансират генома и вътре, т.е. самите яйцеклетки дори при овулация, макар че тестостерон води до неовулаторни цикли, дори да се случи овулация, тези яйцеклетки често с нарушено генетично и митохондриално, т.е. енергийно качество. При мъжете се случва друго. Там един от преносите на тестостерон, казва се секс хормон байдинг глобулин, той пък значително намалява, т.е. семената се увеличава и това намалява значително нивата на тестостерон. И освен това, за съжаление, особено когато се комбинира освен с инсулинова резистентност и с заседнал начин на живот, самата глюкоза внася твърде много радикали към тестиса, който и без това е радикализиран, защото температурата при седене се покачва и това нарушава значително сперматогенезата. И в един такъв нарушен процес глюкозата доунищожава цялата енергийна култура на сперматозида, а то е доста по-чувствителен от самата яйцеклетка и затова и процентите там са повече. Много по-малко трябва и глюкоза и инсулин като резистентност да го увредят. От личен опит знам, аз съм сигурна, че и много пациенти на доктор Сигридов ще се съгласят, че той може да познае кога сме хапвали сладко преди прегледите по време на самото ултразвуково изследване. Реално обаче какви са рисковете, ако прекаляваме се сладкото по време на бременност? В остър план, така ги предупреждавам, когато записваме тоновете на бебето, което е един вид heart rate variability на бебето, или когато ще правя по-финни анализи на доплерите на мозъка. Захарта в късосрочен план, т.е. приета преди минути или часове, променя поведението на бебето. Тези доплери, които правиме, те не са просто някакъв кръвоток, тези кръвоносни мрежи се управляват от самата нервна система. Т.е. промяната емоционалната на бебето променя ми аналитичната линия вътре. Така че предпочитам да не са на високи глюкозни нива, за да мога да видя бебето как реално в нативна среда се развива. Това е в късосрочен план. Вече в дългосрочен план на практика се почват да трупат мазнини. Тоест твърде много глюкозата, когато не може да се изчисти от кръвното разсло, тя навлиза в купонната течност, там пък още по-бавно излиза, защото дифузният механизъм е много бавен и бебето си плува в глюкоза. И тъй като за него това е сигнал, метаболитен свич да оцелява, да трупа мазнини за оцеляване, то започва да го правим. И ги трупа на много специфични места, около гърба си, около коремната обиколка. Това са точки, които аз винаги залагам още от първия преглед. И дори 10%, т.е. минимално да качим мазнините, веднага така подавам сигнал на майката. Разбира се, за съжаление, тук се включва на втори етап и инсулина, който си е, както споменах, анабол. Така че
по-дългосрочен план, т.е. дългосрочната употреба на захар вече води до анаболни ефекти върху детето, т.е. свръхразвитие на мускулатурата, но това важи и за сърдечно-съдовата такава, за самото сърце, костната матрица. И това си е една подмяна на вода на гените, защото идваш с друго генетично меню. Какво хранене за стабилен глюкозен профил препоръчваш на твоите пациентки, които са бременни или искат да заченат? Персонално. Това е точно дума, персонално. Както казах, и аз използвам глюкозен монитор, не случайно. Ето сега с тебе си направихме един експеримент. Изядах една шепа с череши. Преди малко погледнахме на монитора ми кръвната захар. Целият ден ти я показах, тя не беше прехвърлила 6,6, въпреки че съм ял няколко пъти. А преди малко я видяхме да стига до 9. Този експеримент беше, може после го покажем и на зрителите, беше заради целите на предаването. Защо е 9? Защото аз седя в момента. Така че глюкозният монитор всъщност първо, че така те респектира от една страна и те поставя сам със себе си и ти дава контрол. Защото тези една шепа череши, ако ги бях изял ходейки тук в планината или карайки колело, ще има съвсем друга кръвна захар. Така че няма конкретни листовка, ето така се храни, има си персонализация в храненето. Като много е важно, освен да поддържа стабилни, не пикове, не падове, казах стабилни, защото хипогликемиите са по-опасни за мозъка на детето от хипергликемиите. Тоест по-добре имаш кръвна захар 9, отколкото кръвна захар 1,8 или 2,2, тъй като невронните мрежи на детето изключват. От 5-тия месец нататък то формира 65 000 синаптични връзки в секунда. Това е свръхразвитие на мозъка. Тези изключвания, ако случат по няколко пъти на ден, реално са опасни за цялостната концепция на мозъка на детето. И всъщност тези глюкозни монитори, които ни помагат да персонализираме подхода към всяка бремена по-отделно, много често ни показват хипогликемии, които са следствие на хипергликемиите. Примерно тук вечерите, не всеки може да вечеря. Една жена си вечеря и си има стабилна кръвна захар през нощта, обаче друга, след прекъсна вечеря, кръвната захар се покачва. Обаче, когато стигне пика си, инсулина също започва да се покачва, но мозъка заспива, първата фаза е дълбока на съня. Мозъка изпада в нещо като кома, сензорните му сигнали не стигат правилно, т.е. не ги анализира. Излизайки от дълбоката фаза, изведнъж невроните буквално виждат, изпуснахме положението, захарта е много висока, праща бурен сигнал към панкреаса, който изхвърля ужасно много инсулин. Това става през нощта, примерно към 2 часа, защото си вечеря от 9-10. И после следва една трайна хипогликемия. Ти няма усещаш, защото спиш, така че изпадаш още по-тежка кома буквално, обаче бебето не спи през нощта, то не е с твой режим. И всъщност това му създава негативна неврологична среда. Така че ето това е опасното и всъщност тези глюкозни монитори реално имаме поглед вече на денонощен режим и през нощта какво се случва и с кога имат хипогликемии. Така че няма конкретен режим, има персонален. Аз затова естествено ги съветвам да спортуват. Не просто да се движат някакви крачки, дали са 8, 10, 15, а и да спортуват, тъй като основното депо на глюкоза са мускулите. В черния дроб имаш 100-150 грама гликоген, обаче в мускулите може да имаш 400, тъй отгоре. Така че тогава нямаш инсулинова резистентност, защото имаш огромно депо, спортувайки и имайки известен фастинг, като разумия фастинг е вечерята споделяме с врага си, т.е. по-ранна вечеря. До закуската да направиш някакви 12-14 часа и друг хак, и той е много важен, преди да закусиш, да се движиш, спортуваш, да направиш някакъв стречинг, йога, както нашите предците, нямат хладилник, т.е. да се събудиш, няма храна, така че малко трябва да се раздвижиш, за да я достигнеш, така че прави си някакви упражнения и сядаш да се нахраниш. Това винаги има страхотен ефект. Така намаляваш и гликогена в първия склад черен дроб, и в мускулите тренирайки пък увеличаваш нивата му. Така че фастинг, но разумен, по правилния начин, не без закуска и спортуване разумно, така буквално на ежедневна база. Това ги съветвам, а пък вече менюто го персонализираме спрямо кръвната захар на монитор. А има ли някакви храни, специални добавки, които могат да
подобрят зависимостта ни към сладкото? Тук по-скоро са психологически триковете, като захарта често е така свързана, залепена с някакъв навик. Сядам си тук с кафенцето с захарта или излизам тук на терасата с бомбонките, така че там по-скоро са психологически трикове, не става дума за добавки. Така че да можеш да си в амигдалата да си реаранжираш асоциациите. Това става в лимбичната система, която е картинна. Тоест всяка една картина, вече вместо тук плодовете или захарта или бомбоните, нещо друго слагаш. И така че аз така го намирам, иначе може да си подобриш самата инсулинова резистентност. Такива неща като дехидроимиоинозитол, поликистоза, миоинозитол, хром е подходящ, но те нямат някакъв съществен ефект. Спорт му е майката, сън и кортизола. Кортизола какво прави? За съжаление, те кара да произвеждаш още повече собствена захар и ти дори може да се събудиш недоспал, ядосан от нещо си през нощта сънувал, с кръвна захар, която е по-висока с една единица от нормалната сутрешна захар. Може да се събудиш 5,2, 5,6 съм виждал, да е засиял. И ето на този стартер на деня, като сложиш едни плодове, фили или еди какво си, високогликемично на закуската, стартираш доста необичайно деня. Така че няма, тук си има по-цялостен трябва да е модел. А колко време отнема захарния детокс? Захарният детокс е зависимост, като всяка зависимост си е цял живот отнема. Когато я замениш с нещо друго, сложиш на нейно място и ето, за мен спорта е най-добре се позиционира, защото захарта това иска от тебе, иска от мозъка ти, от тялото и нещо да търси и да правиш спорта, покрива тези изисквания. Сега няма да ходиш в гората да ловуваш с копието или в саваната да дебнеш, но обаче можеш да отидеш в фитнеса и да го имитираш. Дали с хит тренировки, дали с кардио, дали с кросфит, кой каквото му хареса. Има част от спортовете, между другото, са именно това. Имитират лова. Това е начина да излезеш от тази зависимост. Поне за мен аз това съм го видял като работещо за много хора и съм го видял като работещо и за самия мен. И аз за това лично спортувам. Окей, спорт за бремени, но всякакъв спорт ли могат да практикуват бременните, ако да речем имат някакви противопоказания, скъсена шийка? Дори минимално скъсяване на шийката в днешно време я третираме механично, т.е. или с серклаж, или с други подпорни механизми, но не ги оставяме вече да лежат и да пият лекарства. Мина това време, защото метаболитното товарване към бебето е фрапантно. Така че един конец за една минута, той те връща обратно в тренировъчния режим. Днес, тя знае за кой говоря, имах пациентка, която тя е лекоатлет. Тя е с серклаж, направихме го по-рано, с много леко скъсяване, именно за да може активно да продължи да си спортува. Тя си спринтира, 10 крачки ги прави, докато си направи закуската. Да, тя си активен спортист, продължава да бъде. Така че подпорните ни механизми, които и да изберем, има няколко варианта, всъщност ги правим именно за да може жената да продължи активния си начин на живот. Благодарим ви, че гледате повече от здраве. Ако този епизод ви е харесал, абонирайте се за канала ни в YouTube, като натиснете Subscribe и камбанката. Имате идеи, препоръки или искате да разкажем вашата история, пишете ни тук. Последвайте ни в социалните мрежи. И не забравяйте, здравето е ценност, пожелавам ви повече от него.